Кандидатите за ягодоберачи трябва да са жени. Условията за да замине една жена за работа в Испания като ягодоберачка е да бъде на възраст от 25 до 40 години, като в момента работодателите правят компромис да бъде до 43 годишна възраст, но важното е да бъдат в добро физическо здраве, за да могат да издържат на условията за работа там, на климатичните условия основно. Предпочитат испанците лица от нашата област, тъй като са работили в селското стопанство, имат, нали, опит, издръжливи са физически и наистина са предпочитани като работна ръка в чужбина. Близо 200 са кандидатите за ягодоберачи в Испания. Те ще трябва да преминат интервю, насрочено за 13, 14 и 15 януари. Първият работен ден на одобрените кандидати е 15 февруари. Сумата за самолетните билети ще бъде удържана от първата заплата. Работният ден е по 6 часа и половина, а заплащането след приспадане на удръжките е 38 евро на ден.